Пациентите познават лаборатория Лина като една от най-големите и модерни в България. Днес ще открехнем нейните врати, за да ви представим действителния и мащаб. Клиничната лаборатория е само върхът на айсберга. Тя обединява различни направления, включващи още микробиология, вирусология, генетика, трансфузионна хематология и паразитология. Тук е и най-голямата имунологична лаборатория в област Бургас и тази част на страната. В нея се извършва диагностика както на често срещани, така и на редки заболявания, свързани с имунитета. Екипът ти се оглавява от доктор Марта Райкова, специалист по клинична имунология и клинична лаборатория. Доктор Райкова, кое наложи разкриването на имунологична лаборатория и от колко години Бургас, благодарение на Лина, разполага с такава? Причината за създаване на имунологична лаборатория е, че голяма част от заболяванията на съвременния човек, без дори самия той да се дава сметка за това, се дължат на нарушение в имунитета или така наречената имунна дисрегулация. Имунологичната лаборатория беше създадена преди повече от 10 години и към днешна дата тя е ситуирана в Централ парк на улица Даме Груев, номер 4, Бургас. Какви заболявания могат да бъдат диагностицирани с помощта на изследванията, които извършвате тук? С нашите изследвания могат да бъдат диагностицирани доста голям брой заболявания. На първо място ще спомена автоимунните заболявания, като най-разпространено в днешни времена това е ревматоидният артрит, болестта на Хашимото, системният лупус, болестта на Сьогрен. Други заболявания са алергичните заболявания, които са доста голяма група с цялата си гама от дихателни хранителни алергии до атопичен дерматит, контактен дерматит и други. Друга група заболявания са тези, които са свързани с нарушение в фертилитета. Не на последно място трябва да спомена и голяма част от заболяванията, които са свързани с така наречения имунодефицит, който може да бъде вроден или придобит, съответно в зряла или детска възраст. Как да се ориентираме, че имаме проблем с имунитета? Има ли първоначални тестове, които да направим преди свръхспециализираните? Пациентът смята, че неговите оплаквания и симптоми се дължат на нарушение в имунитета. Първото нещо, което трябва да направи, е да се обърне към личния си лекар или към друг лекар-специалист, който съответно да назначи тези изследвания или пък други диагностични процедури и съответно да се окаже адекватна медицинска помощ. Разбира се, за улеснение на лекарите и на пациентите, лаборатория Лина предлага един пакет от базисни имунологични изследвания, който се нарича имунологичен статус, който доста би подпомогнал в разрешаването на този тип проблем. Живеем във време, в което алергиите са много разпространени. Можете ли да ни разкажете повече за вашите тестове, колко хранителни алергена включват? А също каква е разликата с хранителната непоносимост? Имунологичната лаборатория на Лина разполага с 3 апарата за изследване на алергени. Ние изследваме както индивидуални алергени, т.е. към белтък на кравето мляко, към яйчен белтък, към домашен прах, към пчелна отрова и други, така и панели от алергени, като нашите панели са съответно за дихателни алергии, за хранителни алергии. Имаме комбиниран за хранителни и халаторни алергени, педиатричен панел и атопичен панел. Освен това, лаборатория Лина предлага на своите пациенти и 2 големи панела, единият от които е за алергия към 295 алергена, а другият за хранителна непоносимост към 286 храни. Естествено ще запитате каква е разликата между алергия и хранителна непоносимост. И двете състояния се дължат на имунологична реакция на организма към храна, но в единия случай реакцията е мигновена, свързана с обреви и сърбеж по тялото, като може да ескалира до доста тежки и животозастрашаващи състояния. Във втория случай, който слава богу е доста по-разпространен, над 20% от хората страдат от него, тези реакции могат да настъпят до 3 дена след консумация на определената храна. Те са свързани с различни хронични оплаквания от страна на кожата, различни обреви, от страна на опорно-двигателния апарат, свързани с болки и подуване на ставите, от страна на храносмилателната система, тук ще спомена като подуване на корема, газове, констипация, чувство за постоянен глад.
много често са от страна на носа и носоглътката, свързани с различна хронична хрема и кашлица. А кои са най-новите технологии и оборудване, използвани в имунологичната лаборатория? Най-новият апарат на Лина, това е Flow Cytometer Fax Canton на фирмата BD. С негова помощ ние можем да изследваме част от компонентите на клетъчния имунитет, а именно Т клетки, Б клетки, НК клетки, които търпят промяна в своята активност и брой при различни заболявания. Освен това, с него изследваме и НК клетките, които са много важен имунологичен показател при жени с репродуктивни проблеми. Лина не спира да се усъвършенства и модернизира. Само в рамките на следващите няколко месеца очаква още нови апарати. Това е една от причините тя да е сертифицирана като база за специализация на лекари по всички основни лабораторни направления, включително и имунологията.